Конкурсът бе учреден в памет на дългогодишния директор на най-голямото и най-старото видинско училище Венцислав Станев. Тази пролет се проведе неговото първо издание. Този училищен звънец, емблема на конкурса Мечтите на Венци Станев, отброи краят на конкурса за 2021 година. В конкурса взеха участие много. И аз благодаря в този момент на всички, които със своя ентусиазъм ни подкрепиха. Това е Регионално управление на образованието и госпожа Асенова. Това е госпожа Гъркова. Благодаря ви. Благодаря най-вече на вас, скъпи ученици, и на вашите учители, за това, че направихте възможно да се реализира една от мечтите на Венци, а именно да се твори, да се постигат успехи и отново, когато ги постигнем, да се върнем и да ги приложиме тук, където сме родени. С вашите работи вие доказахте, че мечтите не умират. Затова сърдечно благодаря. Първо място в категория математически умения спечели Виктор Витанов, ученик във Видинската природо-математическа гимназия Екзарх Антим I. В литературния конкурс в подкатегория ЕСЕ победител е Радина Кирилова, ученичка от гимназията с преподаване на чужди езици Йордан Радичков. Тя прочете част от своето произведение. Ако погледнем на любовта по истинския и начин, а не просто като химични реакции в нескопосаните ни тела, ще я намерим навсякъде. Крие се в най-осезателните места, разпростира се по най-широките повърхности и е толкова очевидна, че излиза от полезрението ни. Не можем да я обхванем цялата и да искаме. А защо ние да искаме? Малко любов. Необходима е само малко любов, за да усетим благодат. Същото е и с мечтите. Пробуждайки себе си с една проста, дребна, малка мечта, може да придаде смисъл на всичко. Може би защото сме толкова свикнали да ходим по нещо, да очакваме, да гоним цели, търсим резултата от всяко действие. Тук е моментът да издам тайната пред най-възбудените. Най-голям резултат в себе си и във всичко около теб ще намериш от мечтите и любовта. Отново в литературния конкурс, но в подкатегория разказ, победител стана Антония Каменова, ученичка в училище Цар Симеон Велики. За всички участници бяха предвидени грамоти, плакети, статуетки, книги и други предметни награди. На победителите в отделните категории и техните учители ще бъде организирано посещение в европейските институции в Брюксел.